Здравейте, играчи! Ето е кариерата с Локомотив София. Започваме срещу ЦСКА София. И сме домакини. Ние сме Локомотив София. Айде да ги оттупаме тези червени свине. Свине говеда, тук нямат приятели. Тук сме срещу ЦСКА. Дреме ми, че са ЦСКА. Здравейте, приятели, от съоръжението в Надежда, стадион Локомотив за дербито между Локомотив и ЦСКА. Локомотив София с две поредни победи в FBET Лига, като цяло са три през сезона, като включим и онази срещу Септември за купата. Шоко! Шоко трябва да центрира хубаво тази топка. Напрежението е пред вратата на ЦСКА. Антон Карачанаков! Удар! Натискаме, тук има фал. Локомотив София днес е много мотивиран да се докаже срещу ЦСКА и до тук в матча го прави по много добър начин. ЦСКА е поставен под напрежението, виждате, не могат да организират нито една атака. Това вече е опасна атака на ЦСКА. Браво на намесата на Василев. Изключителна намеса на вратаря. Тук увиснахме, първата ситуация, в която увиснахме, но капитанът Василев се справи. Какво подаване там? Саломон от Табор. Спрям беше обаче по най-добрия начин и топката е във Василев. ЦСКА опитва на контратаки, вече две възможности пред ЦСКА, които спряхме добре. Пред нас нямаше кой знае какви възможности, но като цяло стоим много добре срещу ЦСКА днес. Сега навлизаме в половината на ЦСКА. Стефано Белтраме! Възможност! И Локомотив София пропуска. Бившият играч на ЦСКА тук можеше да направи резултатът 1-0. Ето тази добра ситуация, която се получи. Този двоен пас. Стефано Белтраме изкочи, но не можа да намери вратата. ЦСКА отново е под напрежение. Опасни са обаче те на контратаки. Не трябва да ги допускаме по никакъв начин, но тук се вижда проблем. За съжаление тук, всъщност за щастие тук, ЦСКА не отбеляза. Ето ситуацията. Там Василев се намеси добре, но защитникът Мики Орачев спря топката. И можеше да се получи нелепа ситуация, нелеп гол. Ще извършим смени, приятели. Изключително важно е да подобрим малко играта, да направим по-остро нападението. Затова Миле влиза на мястото на Диков. Стефано Белтраме. Белтраме! Възможност! 1-0 за Локомотив София! Бившият играч на ЦСКА бележи! 81-та минута. Локомотив София повежда срещу ЦСКА. Радва се Белтраме, явно не са се отнесли добре с него в ЦСКА и за това ги наказа по този начин. Бившият играч на Ювентус. Много важен гол, отново късен гол. Нашият отбор карва винаги голове след 80-та минута. Добро двойно подаване там и направо Бе разстрелян босато. От тук до края трябва да внимаваме, тъй като нещата ще се усложнят за нас. ЦСКА ще се опита да се върне в матча. Правят няколко промени. Тяго Родригеш и Пинто влизат. А ние трябва да се браним. ЦСКА днес не игра кой знае колко атрактивно. Опитваха такива дълги подавания и на контриатаки понякога да ни затруднят. Имаше такива моменти, но като цяло нищо изненадващо в играта на ЦСКА. Тук ужасна грешка се получи там. И късмет в първия случай, но след това не. След това гол.
Такива грешки, за съжаление, биват наказани и един на един Евандро отбеляза. Грешката на Филипе Профета в центъра бе много-много лоша и от нея се възползваха играчите на ЦСКА. Гредата ни спаси тук, но нямахме шанс просто да реагираме. Един на един, жалко. Може би това ще е всичко за матча. Да, един на един. За съжаление, нашият отбор не успя да спечели. Беше на 8 минути от победата, но равенство днес. Ето е статистиката от матча. Левски губи от Локомотив Пловдив. На първо място е Лудогорец, на второ е Локомотив Пловдив. Ние сме на 13-то място. Добър ден, приятели, от стадион Тича във Варна. Черно море, Варна срещу Локомотив София. Препълнен е градския стадион във Варна. Ние идваме тук като отбор, който 4 поредни срещи не е опитвал вкуса на загубата. Дано това да продължи. Антон Караченаков следят камерите. Едно от нашите нови попълнения през сезона. Милев. Милев днес ще играе на върха на атаката. Тук може да се получи добро двойно подаване, Траянов. С какъв пропуск обаче. Още във втората минута вратарят на Черно море спаси. Локомотив София играе все по-добре. С всяка следваща среща. Ето, виждате. Възможно за нашите и втори пропуск в матча. Крайно време е да се възползваме от такива ситуации. Много бързи, много хубави комбинации на нашите, но Филипе Профета тук пропусна. Добро разтегляне на играта на Караченаков. Стефано Белтраме. Страхотни са тези подавания. Стефано Белтраме с възможност. Трети пропуск. Просто не можем да оцелим вратата. Комбинациите са страхотни. Играта ни е страхотна, но завършващия удар го няма. Нямаше ли там избутване? Точно така. Срещу Милев. Възможно за нашите. Антон Караченаков ще изпълнява това нарушение. Възможност над вратата обаче. Виждате и владението на топката. Тотално надиграваме днес Черно море. Ние внесохме и много свеже с попълненията, които включихме в игра. Различен е състав от онзи, който беше срещу ЦСКА. Трябва още малко да се потрудим за гола. Възможно за Черно море. Добре, че нямаше дуспа тук. Добре, че нямаше дуспа. 0 на 0 през първото полувреме. Тотална доминация от страна на Локомотив София като гост на Черно море. Не я отиграхме добре тази ситуация. Сега атака на Черно море. Ще е нелепо, ако ни вкарат гол сега. 65-та минута Черно море вкарва. Черно море без никаква игра днес. Отбеляза гол. Време е за промени. Отново Черно море организират добре тази атака. Филипе Профета, ако намери тук Белтраме, ще можем да изравниме, сигурно не. Какви са тия пропуски? Ето още веднъж ситуацията. Филипе Профета намери много добре. Там нашия играч, не. Топката е преминала покрай страничната града, без да бъде докосната дори от вратаря. Това е пропуск. Пети или шести пропуск беше вече на нашата сметка. Един от мачовете, в които имаме най-много пропуски. И за съжаление, вече няма време. Вече няма време. 1 на 0. Черно море победи Локомотив София. Незаслужено, но те успяха да вкарат едно от много малкото си положения днес. Ето статистиката. Повече владение, повече пасове, повече сблъсъци спечелихме. Всичко е повече, което спечелихме, но головете са по-малко.
ЦСКА София бие ЦСКА 1948 с 2 на 0. Ето това дерби, жадувам за това дерби да го видя наистина, да има бой, да има драма и псовни. Левски бие този път Славия. Локомотив Пловдив прави равенство. Ние сме на 13-та позиция с 11 точки. Много са близки точките, но... Добър вечер, приятели! Добре дошли на стадион Локомотив в надежда за дербито между Локомотив София и Септември София. Нашият отбор, който загуби злощастно от Черно море и злощастно бе изравнен от ЦСКА след като поведе в 82-та минута. Имаме върху какво да работиме, може би психическото така състояние на играчите в определени моменти. Трябва да съумяваме да запазим резултата. Днес играем срещу Септември, отбор, който победихме за купата. Диков с удар, страхотен удар се получи, там бе от Раме с добавка и 1 на 0. Ето това е, така трябва да се играе, така трябва да се започне един матч. В третата минута повеждаме. След този удар на Диков, който бе избит, Стефано Белтраме добави. Ето тук добро бързо движение на Диков и Белтраме на празна врата, все пак с помощта на гредата. 1 на 0. Този път ще си направим матча по-лесен. Центриране там, абсолютен късмет, но след това тази грешка на нашият играч няма как да се поправи. Прекалено засуетяване. Ето вижте, такива грешки винаги се наказват. Трябваше топката да бъде изчистена бързо, защо трябва да си играе на 21 в наказателното. Атака на Септември. 2 на 1 за Септември. Ужасна игра в защита. Ужасна игра в защита на Локомотив София. Срещу ЦСКА и Черно море играхме по-добре в защита срещу Септември. Отново се повтаря матча за купата, в който ни водеха с 2 на 1, но в този матч определено прекалено рано ни поведоха с 2 на 1. Нелепи грешки в защита. Всяка грешка бива наказвана. Отново добра атака на Септември. Възможност, спасяване на вратара. Какво е това безумно спиране на играта и никаква координация от страна на защитата? Никаква координация. Избиването на вратара не бе добро, но защо там номер 4 тръгва в едната, после в другата посока? Защо? Защо по дяволите? Ето отново в защита ни надскачат по елементарен начин. Ще се опитаме да се върнем в матча. Правиме нужните промени и сега ще видиме. 3 на 1 губиме през първото полувреме. След многото грешки в защита и то много нелепи. Възможност за Септември! Браво! Страхотна намеса този път в защита. Първа намеса добра от нашите. Изнервена е обстановката в момента, но при 3 на 1, при 3 такива нелепи гола, няма как да е. Няма как да е по друг начин. След двата добри матча срещу далеч по-силни съперници, днес срещу Септември показваме най-лошото, на което сме способни. Ето, виждате, не можем и да организираме атака. Топката е отнета много лесно там. Диков! Възможност за Диков, греда! Гредата попречи да намалим резултата. Ако можем да опишем пропуските в двата матча с Черно море и в този, просто ще са над 10, със сигурност. Мал шанс отново, но в един момент сигурно ще почнем да ги вкарваме. Диков! Удар на нашите отново покрай страничната града.
Давам всичко от себе си, но така и не мога да се върна в този тежък матч. Тежък матч. Стига с тези нарушения, бе, човек. Стига с тия смешни нарушения, бе. Ето отново някакви рокади, отново някакви грешки. И направо не знам, батко. Еба ти смешниците, честно, еба ти смешниците. Никаква защита, братле, еба ти тапаците. Ти казваш им какво да правят, те не могат да го направят. Ева и тапанарите мръсни, деева. Гледай ги, бе, братко, бе, гледай какви са малумници, гледай. То му даваш да ритне тази топка, той си я спира, на 21 си я играе, налево, надесно. Прос. Ева и коня ти, деева. Ще ме бият септември 4 на 1, ще ни бият. Ще ви смешниците, другия матч няма да играете половината, да паците мръсни. Съжалявам за загубата, приятели. Това от мене. Чао! Шниците, да си мръсни. Ще ви еба аз на вас. Мам, да играв ви по всеки критерии, ще ме биете вие смешници. 4 на 1 ще ме бият. Тая майка ви дева. Изчезвайте от тук.